Здравейте, приятно ми е да ви се представя. Казвам се Златан Давидов и съм от град Ихтиман. Християнин съм и се занимавам с композиране на християнска музика. Музика, с която се прославя Божието име. Преди 3 години така също стартира и една прекрасна група Небесен извор, с която заедно създаваме едни прекрасни песни, за да може нашият Бог да бъде възвеличаван и прославян. Най-прекрасното нещо, което съм държал някога в ръцете си, е Божието Слово. А на второ място, най-прекрасното нещо, което съм държал в ръцете си, когато се роди моята дъщеря. Обичам да хваля Бога, обичам да чета Божието Слово и благодаря на Бога тази ревност винаги е дълбоко в сърцето ми да създавам песни, с които мощно да се прославя Бог. Песни, които текста и мелодията са авторски. Всъщност аз не взимам мелодии от света, защото за мен взимането на мелодии от света, това е като да принесеш в Стария Завет едно куцо или сляпо агне пред Бога. Бог казва да бъде без недостатък, да бъде идеално. И както казва и в псалмицата в Псалом 91 и там и 90 се казва: хвалете Господа с нова песен. Новата песен, това е песен, която звучи нова мелодия и текст, който ти си преживял в живота си. Нещо, което Бог е направил в живота ти. И когато съм тъжен, когато преживявам трудности в живота, създавам минорни песни, тъжни песни. Когато съм радостен, създавам весели песни. Всъщност, музиката е едно прекрасно нещо, което Бог е дал и за мен тя е много важно нещо в моя живот. Четейки Библията, аз разбирам, че Бог заслужава най-голямата прослава. Той е този, който заслужава абсолютно 100% хваление и почит в нашия живот. В Неговото Слово намирам един прекрасен модел и за брака и семейството, за възпитание на децата. Библията е един прекрасен принцип на небето, който, четейки и разбирайки, ние можем да навлезем дълбоко в небесната атмосфера. В християнския свят има една пъстрота от деноминации. Различни църкви по различен начин пеят на Бога, по различен начин проповядват, по различен начин практикуват своите ритуали в църквите, но въпреки всичко ние сме деца на Бога и нямаме право да осъждаме никого, защото Библията казва, че един е законодател и съдията и това е нашия небесен Бог. И имаме и съвети в Библията да обичаме ближния си както себе си, да обичаме враговете си, така че плодът, който трябва да принасяме пред Бога, той трябва да бъде плод с любов и себежертване. Да дадем всичко от себе си за нашия Създател. В свободното си време отделям така време специално за четене на Словото, за да мога да храня своята душа, защото Божието Слово е една добра храна, която те прави да заякваш в Господа и не само това. Божието Слово ти показва как да вървиш в пътя на Бога. Относно християнството и относно доктрините, те са толкова разнообразни, толкова пъстри. Но за съжаление го казвам, много от тях не отговарят на Божието Слово. Една доктрина, която така доста християните я чопкат, това е доктрината за Божия закон, за 10 Божии заповеди. Всъщност, валидни ли са днес или Христос ги е приковал на кръста, Неговата благодат, идвайки тук на земята, премахва тези заповеди? Дали и 10 Божии заповеди всъщност днес касаят мен и вас, онези, които изповядват името на Христос? Искам да ви кажа честно, аз съм един човек, който доста отдавна, преди сигурно 13-14 години, отхвърлях 10 Божии заповеди.
Хващах се само за благодата Христова. Нищо лошо няма в това човек да уповава на благодата на Бога, защото по милост ще бъдем спасени, не чрез дела изисквани от закона, но нашата вяра ни кара да служим на Бога в послушание. И Павел казва, който е крал да не краде вече, който е лъгал да не лъже, всеки да се труди, да яде своя си хляб, да се смиряваме, да показваме своята светлина на този свят. И така, дали са валидни Божите заповеди, 10 Божи заповеди? Всъщност това са 10 заповеди, които Бог даде на Израел, когато ги изведе от Египет на Синайската планина. Бог ги написа лично със своя пръст на каменни плочи, ги предаде на Мойсей и Мойсей слезе долу и ги предаде на народа, даде ги народа да имат принципи и морали, чрез които да живеят. Искам да прочита нещо, което казва апостол Павел в своето послание към римляни. Това е записано в 3 глава, 28 стих. Първо ще прочита и после ще прочита и другите стихове. И така, ние заключаваме, че човек се оправдава чрез вяра, без делата на закона. Интересно. Но, прочитайки 31 стих, последния стих на 3 глава, пак там казва така: тогава чрез вяра отменяме ли закона? Променяме ли закона? Да не бъде, но утвърждаваме закона. Всъщност, ние трябва да знаеме, когато Павел говори за закон, дали има предвид 10 Божи заповеди или има нещо друго предвид. За да разберете по-ясно, защото аз нямам време да ви чета, може да си прочетете книгата Левит, Второзаконие, също така и в Изход можем да намерим доста неща, в които ние виждаме, че Бог дава на еврейския народ доста неща, като закони и заповеди, постановления, но Бог дава и закона за обрязването. И за съжаление, на много места, където Павел говори точно за този закон, изискван от делата, нали, човек да се обрежи и по този начин ще бъде спасен, Павел споменава думата закон и хората, които не са запознати добре с писанията, грешат, бъркат. Защото ето, ако прочетем 28 стих, казвам, че ние не се оправдаваме по делата на закона чрез вяра. А нашата вяра, казва Павел в 31 стих, какво прави? Тя не отменя закона, а утвърждава закона. 10 Божи заповеди са принципи, чрез които един ден Бог, когато дойде, ще отсъди на тази земя. Нашия Господ Исус Христос в Евангелията доста ясно подчертава и подсилва тези 10 заповеди. Даже в Синай, когато Бог дава заповедта не прелюбодействай, ние виждаме Христос вече я подсилва и я прави още по-силна, като казва: само ако пожелаеш с сърцето си и с ума си погледнеш жена, вече ти си прелюбодействал. Всъщност Христос подсилва тези заповеди, защото нашия Господ дойде, за да направи една реформа. Да покаже на Израел как да служи на Бога, защото те толкова бяха се окупирали с закони, че те не допуснаха и не разпознаха и Месията. Благодата е прекрасно нещо. Тя е дадена за човека, за да може човек да достигне до покаяние. А когато достигнеш до покаяние, ти променяш начина си на живот. И променяш своите стъпки, променяш своето държане, своя говор, своето мислене, своето облекло дори, своето поведение от дома. И всичко това е благодарение на Святия Дух. Благодарение на това, че ние чрез нашето покаяние, чрез нашето признаване на величието на Бога, призовавайки и признавайки, че сме безпомощни, Той ни дава своята благодат. В Римляните 13 глава отново Павел казва нещо много интересно относно 10 Божи заповеди. Това е записано в 13 глава на Римляните
от 8 стих до 10. Не ставайте на никому длъжни в нищо, освен един друг да се обичате. Прекрасно нещо. Защото който обича другия, изпълнява закона. Ето, сега. Нещо много важно, което искам да споделя с моите брати и сестри, които отхвърлят Божия закон. Тук казва Павел, защото който обича, изпълнява заповедите, изпълнява закона. Когато аз обичам, не бих откраднал от своя ближен. Когато аз обичам, не бих убил, не бих посегнал на някого. Защото любовта, която е в тебе, тя те смирява, тя те кара да бъдеш добър. 9 стих. Понеже заповедите не прелюбодействай, не убивай, не кради, не пожелавай и която и да било друга заповед. Тук Павел казва и която и да е била друга заповед. Той подчертава няколко от 10 и за да спести време, той казва и която и да била друга заповед от тях, се заключава в тези думи. Да обичаш ближния си както себе си. Да го обичаш както себе си. И интересно, 10 стих. Любовта не върши зло на ближния. Следователно, любовта изпълнява закона. Ние знаем, че за да следваме Бога, какво ни е нужно? Първо, нужно ни е вяра. Нужно ни е любов. Нужно ни е надежда. Нужно ни е духовно водителство от Святия Дух. Искам да попитам християните, които имат вяра. Вашата вяра разваля ли 10 Божии заповеди? Отхвърля ли ги? Не. Павел казва в 3 глава на Римляни накрая, че нашата вяра утвърждава закона. Защото допреди аз съм живял с законите на света. Живял съм с принципите на света. И знаете ли кои са принципите на света? Лъжи, кради, мачкай, за да не те мачкат. Но ние, когато дойдем при Бога, това отпада и идва вече Божия принцип. Идват Божите закони. Да живееме съобразно тях. Защото който обича, той изпълнява заповедите. В Йоанно пък казва много интересно, който казва, че люби Бога, не пази заповедите му, той е лъжец и истината не е в него. Не можеш да казваш, аз съм християнин, живея по благодат, но благодатта не ни кара да бъркаме. Благодатта ни кара да живееме безморално. Благодатта ни кара към покаяние. И най-интересното, което виждаме в Римляни 13 глава, казва, че любовта изпълнява 10 Божии заповеди. Ако аз имам любов, аз ще се закрепя и ще следвам Бога по истинския начин. Най-прекрасното нещо, което намирам в Библията, това е, че Бог ми казва как да живея. И ми казва, допреди си живял така, ако искаш сега да ме следваш, вземи моето бреме, вземи моето иго и живей според това, което аз ти казвам. Благодарен съм на Бога за това, че Той разкрива чрез своето слово едни прекрасни принципи и модели, чрез които ние да живеем. Има много стихове, които оказват, че Божият народ ще следва Бога и той ще го търси от сърце. И най-важното, което аз се възхищавам, че чрез своя свят дух казва не на плочи от камък, но на плочи от плът ще запиша законите си в сърцата ви и ще вложа нов дух във вас. Бог пише в нашето сърце, променя нашия модел на живот, иска да ни направи угодни за себе си. И ще прочета още един стих, който е записан в Откровението. Книгата Откровение, 12 глава. Там е записано нещо много интересно. Една прекрасна истина, която дава надежда на Божия народ, че Бог никога няма да ни остави, дори когато сме в трудности. Откровение 12 глава, 17 стих. Тогава змеят се разяри против жената и отиде да воюва против останалите от нейното потомство, които пазят Божиите заповеди
и свидетелството за Исус, и змеят застана на морския пясък. Библията Откровение дърпа завесата на една велика истина, че ние имаме враг в този свят, който ще воюва с нас, който ще ни кара чрез изкушения, както Исус беше изкушаван в Лука 4 глава, може да прочетете как беше изкушаван Исус да наруши принципите на Отца, които Той дойде тук да ги живее и да ги изпълни, за да може да ни даде един прекрасен модел, чрез който ние да живеем. Ето тук виждам един прекрасен белег. Змеят, Сатана, отиде да воюва против църквата. И отиде да воюва срещу онези, които пазят Божиите заповеди и свидетелството за Исус. Ние трябва да държиме свидетелството за Исус. Ние трябва да се стремим към заповедите на Бога. Защото те ни показват как да живеем. Как да се обхождаме в този свят. Защото, вижте, ако един християнин на работното си място краде, би ли дал добра светлина сред своите колеги? Ако един християнин на работното си място лъже, би ли дал добра светлина и би ли прославил Бога? Но Павел казва, че нашата вяра утвърждава 10 Божии заповеди. Нашата любов, в Римляни 13 глава, последния стих, изпълнява 10 Божии заповеди. Насърчавам ви, скъпи приятели, брати и сестри, замислете се върху това. Живеем ли според принципите на Бога? За съжаление, в християнския свят не само се отхвърлят принципите, които Бог е дал, 10 Божии заповеди, отхвърлят се още много велики истини, които са записани в Словото. Християнството започнало да се деформира, започнало да губи своята сила. Повярвайте ми, погледнете какво става в църквите. Светът е навлязал дълбоко в корените на църквата. И това е целта на дявола. Да направи така, че когато дойде Христос, да не види никаква разлика между света и църквата. Сатана вкарва своите мелодии в църквата. Вкарва своите принципи в църквата. Сребролюбието, алчността, омразата, разцеплението и злобата. Не виждате ли около вас, че християнството е загубило своята сол, която Бог ни е дал и е казал, вие ще бъдете сол, която досолява този свят. Затова аз ви насърчавам, скъпи брати и сестри, съобразявайте се с 10 Божии заповеди. Без изключение. Всяка една от тях е важна за вас. Защото тези заповеди Бог ги е дал и ги е запечатал в сърцата ни, за да живееме чрез тях. Един ден Той ще дойде в своята слава и тогава ще отсъди. И онзи, който не е живял според принципите, които Той е поставил, според това, което е казал Неговия Син, защото Христос никъде не отхвърля 10 Божии заповеди. Когато богатия младеж дошъл и го попитал какво да сторя, за да наследя вечен живот, той му каза, пазиш ли заповедите? Кои? Не убивай, не прелюбодействай, не кради. Защото винаги във всяка една от тях ние ще намериме Божията любов, Божията истина. Нека Бог да ни благослови и да ни даде сърце, да го следваме по начина, по който Той иска. Защото когато го следваме по начина, по който Той иска, тогава, повярвайте ми, ние няма да имаме проблеми. Няма да правим разлика между ближния, няма да безобразничим, защото казва любовта не търси своето си. Тя е силна, тя е могъща. И тази любов, която прониква дълбоко в нашето студено, заледено сърце и го разтапя, тя ще ни даде сила, тази любов, да изпълняваме Божите заповеди. Вярата ще ни утвърди и ще застъпим на Божия страна и ще кажем не на дявола и да на Господа. Нека Бог да ви благослови и да утвърди нашата вяра до Неговото идване. Амин.